Наближават новогодишните празници и аз реших да направя декупаж върху две свещи. Какво ми е необходимо за тази цел? Свещи, салфетки, една лъжица и огън. Това е най-простият начин за правене на декупаж. Разбира се, има много по-сложни, но те изискват и много повече средства. Ние тук говорим за най-икономичния начин. Предпочитам и избирам винаги свещи с по-голям диаметър, защото все пак това, което ще сложа върху тях е хартия и когато свещта гори, разбира се, никога не оставяме без надзор, но дори и при надзор трябва да внимаваме, когато свещта гори, ако диаметърът на свещта е малък, ще се подпали хартията. Ние не искаме това да се получава. Значи, свещ с по-голям диаметър, горейки, отстрани знаете как остава около свещта, не гори. Избирам си салфетки с съответния мотив, в случая новогодишен. Тук имам много салфетки, няколко салфетки. Ето един хубав бутуш. Ако искам да сложа бутушчето, мога да сложа 3 бутушчета, например. Добре ще бъде да изрежа мотива по самата картинка. Би станало много красиво. Имам и ангелчета, и Дядо Мраз, още едно ангелче, новогодишна елхичка. Тук сигурно, ако използвам тази новогодишна елха, вероятно ще сложа двечки, а може и пак изрязани по мотива, а може и без да са изрязани по мотива, но трябва много по-голямо внимание да се от двете страни тук елхичките, когато ги сложим, да си съвпаднат мотивчетата, да стане красиво. Имаме тук и една много хубава цялостна картина. Тази е по-добра за голяма свещ. Макар че и на малката би изглеждала прекрасна, също би трябвало да се изреже по мотива. За сега аз обаче ще предпочета върху едната свещ, първо за нея съм решила, после ще реша за другата, защото това тук, което съм избрала, мотивът, който съм избрала, не е от салфетка за хранене, а е от тоалетна хартия. Хареса ми. Исках да си го направя него. И така, изрязах си мотива, за да не се бавя тук да ви показвам. Ще го сложа ето така по средата на свещта. Тук ще допълня мечовците, за да стане красива цялата свещ. Ето така ще допълня този меч от тук и после ще продължа с другите мечоци. Всичко това аз предварително така огледах и скроих, за да се получи една последователна картинка, която да обиколи цялата свещ. Ето така, нещо такова ще се получи. Така тези ги отстранявам, слагам ги настрани и както при салфетките, така и тук ще отстраня всички излишни слоеве. За пръв път ползвам тоалетна хартия с картинки за тази цел. Да видим какво ще се получи. Ето, отделям ненужните слоеве и запалвам свеща. Или, в моя случай, аз използвам не свещ, защото имам малко газениче. Ето го. Но може да се използва обикновена свещ от мъничките, върху която да се нагрява лъжицата. Сега ще запаля газеничето и ще оставя лъжицата. То ми е по-удобно, защото мога да оставя лъжицата свободно върху него. Значи, ако използвате свещ, трябва да си намерите начин да се пригодите така, че лъжицата да не я държите в ръка, а да стои върху газеничето. Ето така. Сега ще го запаля. Ох. Не е необходимо много силен пламък. И слагам лъжицата да се загрява. Обърнете внимание, загрявам лъжицата от вътрешната страна, не от изпъкналата, от вътрешната. Това пък е особено важно при свещите, защото свещите ще очернят лъжицата. Когато лъжицата е черна, ще очерним и салфетката. И така, намалям си колкото мога, съвсем слабо да ми гори. И съм оставила лъжицата да се загрява. Вземам си свещта и си поставям върху нея картинката там, където искам да бъде. И сега, ето как става декупажът върху свещ.
Вземам вече загрятата лъжица и с опаковата страна, изпъкналата, която не е била обърната към пламъка, тази лъжица вече, разбира се, после за нищо не се употребява, започвам съвсем леко да докосвам салфетката и свеща, така че свеща като се разтапя да излиза над салфетката и по този начин се прилепва към нея. Не задържам дълго, за да не разтопя свеща и да се получат дупки. Не търкам много, защото ето тук самата хартия не е много качествена и пуска боя, за да не се размаже. Лъжицата истина отново я поставям да се загрее. Тук отгоре вече е излязла свеща върху картинката и тя се е залепила. Продължавам внимателно. След като съм залепила едната част от картинката или единия мотив от картинката, оглеждам да не би някъде да е останало недобре залепено. В какъв смисъл? Да не би свещ да не е попила отгоре и виждам, че наистина имам някои недостатъци. Вземам отново лъжицата и ги дооправям, отново търкайки полекичка отгоре, за да се разтапя свеща постепенно под салфетката и да излиза над нея. По този начин салфетката остава покрита с тънък пласт от свеща. Следва втората част от картинката, за да я направя цяла. Ако това са мотиви отделни, съответно следващият мотив. Сега тук искам да съвпадна много добре мечока, защото той си един и същ, но просто е разрязан на половина. Така, ето така трябва да го съединя. Отново с лъжицата. И внимателно. Първо по ръба. Там, където трябва да стане шеф. Продължавам с следващия мотив, който също трябва някак да нагодя тук. Така. Залепили сме мотива и сега отново оглеждаме целият мотив, да не би някъде да не сме залепили добре салфетката. Това, разбира се, с просто око се забелязва и продължаваме по същия начин с нагорещената лъжица да дозалепиме салфетката там, където не е била добре прилепнала, свеща не е била излязла добре отгоре. Хубавото при този вид работа е, че свеща не е гореща, можем веднага да я хванем с ръка, че не изисква някакви особени умения за работа със свещ, не изисква и никакви специални средства за работа, нито пък икономически, нито специални други някакви средства. Това е едно огромно удоволствие за по-големичките деца, не за най-малките и разбира се винаги под наблюдението на по-възрастни, защото все пак работим с пламък. Прекрасни подаръци, които можем да оставим така, повече нищо да не правим, но можем и да отцветим, да доразкрасим. Как и с какво, сега ще покажа. Има, разбира се, специални бои, които са за свещи, както и специални лакови, които са за свещи, но те са много скъпи. След като сме проверили свеща, че навсякъде е залепнала вече много добре, можем веднага да започнем с оцветяването, т.е. да й придадем някакъв блясък. С какво работя аз? Ето моята вълшебна кутия с боички. Това тук са специалните бои, които са за свещи.
Ето ги. Имам само няколко цвята. С тях, когато се работи, може да се работи съвсем спокойно и да се отцветява свеща и тук, отгоре, да се рисува, защото като гори няма никаква опасност. Това са специални боички за свещи. Може да се намерят във всеки магазин, предполагам, за художници. Има всякакъв вид бои, както за дрехи, за всичко има и за свещи. Така, значи, ако не можем да си позволим тези тук свещи, бои за свещи, които са достатъчно скъпи, можем да използваме всичко останало. Защо? Защото просто казахме, избрали сме свеща с голям диаметър, тук тя няма да гори, ако бъде запалена. Значи няма опасност да почнат да пушат свещите или да се подпали хартията, за това е с голям диаметър и така можем да използваме ето този вид боички, всякакъв друг вид глитери, просто за да добавим някакъв блясък. И така, разбира се, работим по наше усмотрение, където искаме да тонираме, да придадем. Това също е за свещ боя. И така, да започнем. Внимателно, разбира се, трябва сега да работим, за да не размажем свещта. Тук аз се опитах да предам просто някакъв ефект на пламък, но искам да напомня още веднъж, че това са бои за свещ специално, които не горят нормално и не отделят никакъв пушек, никакъв дим при горенето, защото са специално за тази цел. Ако не можем да си позволим такива бои, няма да рисуваме около свещта там, където гори. Ще рисуваме само там, където няма да гори. Така, това е нашата готова свещ. Оставяме да изсъхне достатъчно дълго време и е готова. Много ми хареса този мотив. Салфетката ми е нова и много ми се иска да я направя на свещ. Я да видим как ще се получи. Струва ми се, че тук врабчо, който е кълпака на снежния човек, малко трудно ще излезе. Ще излезе отгоре на самата свещ. Ами, май най-добре ще е да я пооформим салфетката по нашата картинка. След като сме изрязали най-старателно нашата картинка, отделяме си всички долни пластове, оставяме само най-горния от салфетката. Междувременно и започваме по познатата процедура. Както вече казахме, свещта е с достатъчно голям диаметър, защото все пак това е хартия и ако пламъка достигне до нея, може да се подпали много лошо, да направим голяма беля. Внимателно, за да не размазваме цветовете, някъде те наистина се преливат, не са достатъчно качествени салфетките.
Така, значи, още нещо интересно. Когато лъжицата е много силно загрята, не бива да задържаме дълго време върху картинката и свещта по две причини. Едната е да не направим дупка в самата свещ и да изглежда грозно картинката, а другата е, когато лъжицата е много силно нагрята, има опасност да пожълтее хартията, т.е. да по-изгори самата хартия преди свещта да се е разтопила и да е излязъл парафинът отгоре. Всички тези неща ги обяснявам подробно, защото знам, че е много по-лесно, ако някой е до вас и ви казва и подсказва какво да правите. Когато просто гледаш как работи другия, е малко по-трудно. Самата аз така съм се учила и знам. Ето нашият мотив. Готов за отцветяване. Тук отзад имаме още половин свещ, на която няма нищо. Ако искаме, можем да си сложим някакъв друг мотив. На мен ми се струва, че едно прекрасно допълнение към този мотив тук, снежният човек с Дядо Мраз, би бил ето този снежен човек с елхичката, който носи елхичката, което означава, че ще трябва да се изреже този мотив от тук. Я да видим. Да. Също много внимателно изрязваме. Ето нашият мотив готов. Тук трябваше да бъдем много по-прецизни, защото беше обграден с червено около него, а ние ще го сложим върху бял фон и не трябва да се личи червената салфетка отдолу. Искам да подчертая, че използваме бяла свещ, тъй като на нея най-добре се отразяват картинките, както и при декупаж. Предпочитаме да е бяла основата отдолу. Запалвам си междувременно гъста и загрявам лъжицата. Вече съм определила мястото на моята шейна. Ето така е чудесна. Ето и още една подробност. Ето как тук от боята на салфетката е излязло много, например, е излязло много и на нас не ни харесва. Спокойно можем да отстраним тази боя, тъй като това не е върху салфетката, е върху самата свещ, внимателно с канцеларско ножче, така, защото да не нараним свещта, да не нараним и салфетката, но да отстраним жълтото или червеното от боята, която се е размазала. Веднъж ми се случи, без да обърна внимание, да залепя картинката наопаки. Тоест, тук е свеща, а снежният човек да бъде залепен наопаки. Да, смешно, но ми се случи. Какво правя в този случай ли? Свеща е достатъчно голяма. Просто вземам този магически инструмент за белене на картофи и си обелвам най-старателно и най-внимателно картинката от свеща. След което отгоре, вече върху чистата свещ, залепям правилно картинката. Да не забравяме, че горящите свещи не се оставят без надзор, още повече тези,
върху които сме правили декупаж с най-обикновена салфетка. Следва украсяването с златисти боички. Това тук е така нареченият творчески безпорядък, а това тук е готовата свещ, която отива да съхне. Това тук са само две от свещичките, които планирах да направя за тази година.